kafasını çok konuşturuyorum. Bir taktikaya mı tutuyorsun? Ver be ki. Hayır, ben size играть в футбол. Постоянно у нас, не все изпадали сам, не все изпадали. Не, дури тука! Добре, Жоро, ами не бързаме, не бързаме, Марянов! И втора! Не бързай, огледай се! Да, да! Да се по... Тамби! Дай на се! Еди призай, дай призай! Дупче, спокойно. А как ще му дадеш центъра, бе? Любо, любо, любо! Разбей дълга! Еди, прибирай, еди! Марянов, отваряй, Марянов! Ай, запази я! Дълга! И втора! Айди, айди, браво, айди, браво, айди, това е! Еди, ако е тяхна, бутне назад! Давай! Запази, айди, айди, тръгвай! Дай до последно, бе! Да, паса е гръмна, мама. Дай прибирай.
ги справи, ти обърка децата, бе. Готови! Браво, Терзиев! Наско, включвай! Еди, стой! Той ще дойде! Скочиев, насочи го! Насочи го да дойде към Еди! Да дойде към Еди! Добре! Така да е, Виктор! Спокойно, има тратер! Давай! Внимавай сам, внимавай! Търси човек с лице! Жоро! Запасил! Ай, Мариано, феди! Дай! Стой! Кечев, насочвай! Ето я, спокойно! Само бе, да ти хвърляш! Кечев, насочи го да идва насам! Не, момче! Прибирай там, прибирай! Дай до последно! Еди, давай ти! Браво! Сео! Още не пърте да обърнеш на сам! Марианов, събери към Николов! Той така, Наско Илиев, отивай! Добре, Ники! Мариянов назад, бе! Срещай! Еди, прибирай! Имаш тротар! Айде, обърни я! Абе, застани пред него, Викторио! Любе ти! Еди, прибирай, когато това потреят, аз искам да примериш да помагаш. Сега отвори, бе! Отвори! Абе, още, бе! Стой! Ей, бути надолу, бути назад! Насочвай го, Кочев, насочвай! Ти си, Еди! Бобче, внимавай тоя център от смицата, Бобче! Браво! Ти си, Ники! Еди, тръгвай! Ани му е давай на крак, бе! Скъси, Марианов! Браво, Еди! Давай, Ачка! Айди, Адя! Еди! Имаш назад, спокойно! Дай, излез! Иван, излезте! Спокойно малко, бе! Викторио, идвай! Влизай! Еди! Тялото пред него е човек! Или ще бъсне в тебе и ще остави, или ще направи дуспа! Прибери сега назад! Към 18-ти отивай! Бързо! Вече не!
Марианов, внимавай, Марианов. Насочвай го, хаче. Дебни, дебни. Внимавай, Марианов. Марианов, гледай. Внимавай, Марианов. Спокойно са. Тръгвай. Еди, отвори, отвори. Отвори, бе. Дай, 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 дай. Всеки човек, айде! Тръгвай, тръгвай, първа правото! Дай, служи тялото! Браво! Браво, бе! Браво! Еди, прибирай, еди, прибирай! Буков, ти! Буков! Ей! Ай, срещай го! Е, Любе, Любе! Айде, втора топка, де! Наско и Лев, прибирай! Спокойно сега. Дена се. Еди, прибери, еди, прибери, еди, прибери. Марианов навътре. Не се пърде, бабче. Еди, прибирай, бе. Айде, нареждаме се! Еди, прибери! Прибери! Към 8 номер отиде, еди! Аско, тръгвай, Лев! Браво, Хаджиев! Еди, еди! Бягай от една страна! Наско! И Лев, ева тука! Еди, бягай десен външен! Браво! Давай вече, давай вече, давай вече! Обърни, Наско, готов! Абе, стига, бе! Абе, абе, подсказвай си отзад, бе! Добро срещай! Илия, снявам то! Запазия, запазия! Ние ме даваме! На кой бе, Марианов? На кой бе? Кажи ми! Ева, Марианов! Справо! Абе, цял май дай да бяга, бе! Има купа, бе, бомо! Терзиев, срещай! Ти си Димитре! Спокойно! Браво! Идва на се, идва на се! Еди, отстъпай, отстъпай, еди! Еди, бе! Смяна! Ники Иванов, чакай, Дани Костурски, бе! Ники, идвай! Марианов, подскажи му, бе! Ще се контузим! Сам си! Идва тия неща.
Насе, можеш ли, Насе? Марианов, там играем, да успеме! Бабо срещай сега! Бяга назад, бяга отстъпай! Асте, бързо, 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 прибирай нас, прибирай! Вънка е спокойно! Идва вече, идва вече! Добре! Айде, иди! Човек, бабо! И остави го, имаш ти човек, ще фене в зоната! Гаджиев, слез на крак! Дай, бабо! Дай, бабо! Дай, бабо! Дай, бабо! Дай, бабо! Няма нищо, слез в зоната! Насе, бутни! Насе, бутни! Еди, готов! Ари, Бобче, няма нищо, не играем. Ей, отивай! Насе, айде, Насе! Еди, върни, еди! Браво, еди! Ама, айде, срещай вече, бе! Срещай го, бе! Абе, по-рано го срещай, бе! Бутей напред, тигай, бутей напред! Ма гледай играта ни, дай гледай отзад, бе! Свирят тая, де! Какво не гледа? Не гледа, тя се гъмнала! Никола Буков! Никола Буков, това го ставите сам там! Браво, Тео! Айде се! Браво! Айде! Ай, Насе! Насе, отвай! Браво! Браво! Ей, Хаджев! Хаджев! Ей, Хаджев! Хаджев! Наско! И дали като е насочен? Няма! Става? Бабо, идвай! И ти казах, че си вкараш гол. Казах, че си вкараш. Браво, бабо! Браво, бабо! Браво, бабо! Айде, стекна то, продължаваме по същия начин! Добре, бяга назад, бяга назад, айде! Пете, вътре, осми, пете! Осми номер е твоя, Петьо! Еди, прибери, еди! Ма ние сме и отплатим, тя какво си го си? Цялото ден не е справа да пей за пътя. Насочвай го да играе там, насочвай го! Еди, затваряй! Хубаво мислих да си вземе. Браво! Не се свърляй, не се свърляй! Давай, нареждай, нареждай, нареждай! Ама как ти можеш, бе? Как ти можеш, бе? Пак тук на обаче, бе, да има вратаря? Ей, на гърба има ти човек, бе! Нас от него! Ама можеш?
На гърба имате двама! Терзиев, бутни назад, Терзиев! Ове го отзад е сам пред нас, Илия, бе! Двама са, не е бил. И баш само от сега. Ей! Стига, бе, стига, бе! Дай, зе, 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 пете! Наско тръгвай, правил за пас! Какво играе, какво играе? Какво играе, бе? Какво играе, бе? Пас, пас! Браво, Георги! Браво! Браво, Георги! Дай, ска! Дай до последно, Еди! Дай до последно! Браво, Еди! Браво, Еди! Давай, пак! Наса, дай, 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 Той лежи от 10 минути. Обещал съм и още един, давай. Какво ми казва, че? Ти бягаш от нас, как да наразвиш. Ай, сбутай, бе, тук е спорно топка, бе, сбутай, бе! Някой да дай тук, бе! Ей! Ой, Пете, ой го срещай, бе! Добре, бе, тя... Аре, Пете! Аре, Пете! Срещай! Абе, Пете, срещай го там, бе! Любе, дълга! Дай, бе, дай, бе, дай, бе, дай, бе, по-бързо, айде, по-бързо, по-бързо, бе! Избутай напред, Никола, чукай! Спойно! Аз те влез навътре. Качи е пелона. Жоре, спокойно, Жоре! Дай ди, дай ди, дай, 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 дай! Не, остави, остави, остави! Дай назад те, бягай! Качиев, насочвай! Насочвай! Ай, Терзиев, избутай, бе! Спри, стъпи, не! Втори номер е твой тука! Качиев, насочвай го! Марианов, добре! Браво, добре! Дай! Пас, Пете! Пас, Пете! Браво, Пете! Дай, Пете! Дай до последно, бе! Дай до последно, бе! Дълга! Еди, мина! Еди, мина! Абе, Еди, използвай си физиката, бе! Може, може и така. Любчо, Любчо, спокойно. Жоро. Жоро, внимавай, Жоро. Дълга. Айде, тръгвай, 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 тръгвай. Браво, Дани. Там да ги затворим, там на гладей. Аз го стой, аз го стой.
Пете, човека, Пете! Пете вътре, 10-ти, Пете, 10-ти! Пете, 10-ти, пази го! Марианов, ти е! Спасявай, Марианов! Айде, спасявай, давай, давай, Марианов, да ги дава, Марианов! Марианов! Как ти като ръгаш? Любо! Абе, Любо, на къде тръгваш, бе? Айде, няма нещо, давай! Успокойте се, играйте долу футбол, стигате джаски или топката, ясно? Еми, половин час поне, да. Наско или тръгвай! Абе, половин, бе, няма един, бе. Дай, Георги, дай! Ай, ти го е! Бълга! Ай, бъде! Ай, бъде! Не отзад! За малки една. Петю, не си путичко, бе! Еди, бяга назад, еди! Смяна! Смяна! Хаджиев има! Хаджиев, идвай! Наско! Излез на подател! Марти, бяга, бяга назад, бе! Абе, Мартине! Ой, влизай, бе! Марти! По 17 номер, бе! Марианов, давай по-бързичко, да, Марианов! Георги Тирдиев! Прибирай, бе! Гледай за къса! Марти! Още един, Марти! Март! Добре, бе, колко път трябва да повторя, гледай за къса, бе, Мартине! Срещай, срещай!
Давай, давай! Дълга нещо! Дай, Марти, отивай! Отивай за вратаря! Ти! Ляво, Марти, ляво! Продължавай тя! Продължавай! Дай на те! Абе не подскача, че е пред на борство, бе! Дай на се! Марто! Наско, тръгвай! Празно, Наско! Браво! Стой! Дай, Марто! Стой, почивай! Тука! Дай, Мариано! Браво, Мариано! Дай, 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 Мариано! Отваряй, мой Мариано! Дълга! Продължи! Емпати футбол, само дълги топки. Тия хора, моля да изнася топки. Дълга! Дай, Марти! Кой да изнася? Нали до това играят футбол? Има много отбори, които играят с дълги топки. На футбол 11. Добре! Добре! Марти, айди, Марти! Ако искаш, ако пък го гледай, днеска може да играе. Всеки ден гледам по 50 матча, сигурно. Нас ще с глава ли те ние вземе, бе? Не разбирам. Добре, Марто! Там! Дай тя на Наско в краката, бе! Да, разбира се. Искаш да ти ги нахвърлям отборите, които играят с три паса в отборите. Да. Марти, идва насам, Марти, ела! Марти, тук втори, Марти, втори! Мариано, внимавай! Мариано! Ето го! Мариано! Мариано, човека, бе! Засявай! Браво, Мариано! Айде, Мите! Марти! Отиди там и гледай за къса, бе! Отивай! Срещай! Се сбърляй, бе! Браво, Любчо! Браво, бе, Любо! Добре, Марти! Срещай, Марти! Марти, срещай! Ай, Любчо! Браво, Любо! Дълга! Дай, отивай! Жоро, не бързай! Марти!
Марти, тръгвай! Мартине, последното. Айде, гледай това, това. Дагай, дагай, дагай! Жорка, прибери нататък, прибери! Браво! Никой не отстъпи, бе! Специално е топката, тя ти бяга ти... Мариано, прицени я! Помагай му! Дай Расте, дай Расте, дай! Марти, тръгвай! Тръгвай! Браво! Дай Марти, дай! Дай до последно, бе! Дай до последно, бе!